Наташа веќе не е сама. Низините комшевки веќе се приклучија во рубриката Супер спорт, па сега ќе прават комбинирани сценарии. О, шо вакното време цел пазар си го собрала? Ами супер, ама турските се си зет помора, малко да сме доволни. Ами шо не ме викта, ако нищо друго бъдем дружеството ще ти прави? И аз не знам глава така и ми так се на бързина изпадна. Ами кайте ме нон-стоп се на бързините. О, шо вака домачините на сърца шията, дори домачински малък си направи. Ева, и шо ти е на лака? Шо не е лак? Ами шо направи сега на му пазар си кod vaše вещики? И айде и носам аз, без попал, знаеш ли да мога. Пак, зрина си, бе. Не. Ами ти си го собрал цел пазар, и знам шо че остане? Шо да ги оставиш до 12 кажащите, не се отбират на това. Ай, отборите много било тежко е, седи малко. Да направи по некој ливче. Ти попаях да тръгна, ти спогодия французите неки. Фана, не кажеш Фана, тикви, я малер, че фана. Кога? Шо тиксна сега? Ами Барселона и Билбао гол ги ставят. Шо по Барселона Билбао? Чекай, не ми знам, шо не ли Барселона завърши Шпания? Ами ти не ли знаеш? Не, ами вие матурсти, по-матурсти више, ама преко глава. Нищо не знам, шо този звар. Купът на кралото Шпания. Леле, да бе. Бора, де е Николивче, а шо изпадна от купът? Как шо изпадна? Ами Барса да не плаче и айде купът да му дадат, от нищо не е факт. Ту, мадерла. Ами за това време тенис се изнагледам. Не така е, Джокович Федер, па Джокович Надал, па сега и Ролан Гарос. Да бе, още се по-интересно в това. Да бе, само много доцна, па нас се бали се успи. Защото ти наш коли одиш, ще се успиеш. Я сега с това форма си да знаете бразилите слабост. А и аз па с оточатите слушате, Джиро Италия, вая година, беше интересно. Де сега кажеш, ще има ли нещо? Специалитет някой? Питай. Ами да ме карам нас слава да дойде така или не? Как ще можеш да й кажеш на 20? Кой 20? Ами Никола и Антонио да играе отечка, съвсем завърши. Ами не сега колеги да не. Така е. Ами ако сега че викнем, ами що планира да правите? Я рожденска шопската, аз сама пие. Я без нещо гръцка, шо? Како да бе книжка гръчка? Шо, не ли ти пробвам, Я не. Ния. Ами на това една че се дели. Пътеджайка си се окапаш, моли. Ами рецепта да ни го кажеш. Не, така ли де? А вие изпремете се от следната емисия и вас ще ви кажем рецептите. Ако ги видите Никола и Тони, кажете ми дека че биеме киелем. Ти ще му тази ракичката не казвам. Ти мори само ракията, ти е. А ти как първо това билто, но само билто да Да бе, да. да кажеш. Айде.